И какво става, хора? В днешния видеоклип ще играем Roblox Steal a Brain Rot. Влизаме в Roblox да ви покажа моите брейнроти, които не са много добри. Пишете ми в коментарите дали да играя от моя компютър. Сега влизаме в сървъра ми. Влизаме. Влезнахме. Така, хора. Почваме с коментар и 67 лайка и правим раздаване. Днес мисля да ви кажа, че може да играем Taco Tuesday в Steal a Brain Rot. И се абонирайте за канала ми, за да гледате как ще играем Roblox Steal a Brain Rot в Taco Tuesday. Пишете ми в коментарите да ви си купа един споделено OP. И това е. Това гледах, че е 1% шанс да се падне много и падна ми се.